Внимавайте къде стъпвате, защото много е пълно с змии. Тук виждат само кукумявки. Какво става тук? Що за суматоха е? А вие на събрание? Вие колко събрания снимате сега? Николко. Ау! Ей, язък, май хубавото сте изпуснали. А вижте какво, казвайте по-бързо, че имам брифинг в министерството. Да. Бирфеста ще почака. Тук има да разрешаваме важни проблеми. Какви проблеми? А точно ти ще ти попиташ какви проблеми. Подкопани блока, на Сталини тук уж от добро сърце. За каква е цялата работа? Искаш да ти дръпнеш майдиците? Да. Да. Казах ви, тия пари не са за мен. Те са за охрана, чистачка и така нататък. Стария блок, не сме давали пари за чистачка и пак си чистеше жената. Там лето щеше да умре от глата, но и се размина. Какво ще опира? Между другото, почнаха да ми липсват нейните истории. Нали не дърчате? Да. Сега, вместо да даваме по 120 лева за глупости, аз предлагам да съкратиме всички разходи. Да, така, да. Който е съгласен да гласува. Аз. Как един си да гласува? Да, да, да. 6-5. Значи, приема. Стоп. Как така се приема? Ние сме една шепа народ. Нямаме никакъв форум да се приема. Фуне! Съжалявам да се бяхте сетили да събудите Лилия Иванова. А, не. Това е. Ама вие какво си мислите? Да се живее в такъв комплекс е скъпо удоволствие. Е, куф удоволствието. 2000 лева за охрана. Та тая бариера да не е златна. Вие какво предлагате, господин? Полковник, господин е жена ви. Сега, аз предлагам себе си за безплатна охрана, който е съгласен да гласува. Така, 6-5. Приема се. Не. Това тук е някакъв фарс. За тази работа се изискват професионалисти, а не... Професионалисти! По цяла нощ дремат тук. Аз съм охранявал татковината ми. Та една шишарка няма да увардим. А, Боже! Цеков, тези нали уж бяха временно. Имат ли право да взимат такива решения? Всъщност те са обезщетени собственици. Един техен глас е равен на един наш. Накрая ти ще го отнесеш. Добре, аз ще говоря с тях. Добре. Да речем, че ви гласуваме доверие. Само, че пак остават разходите за охранителната система. Защото още не се е родил човека, който може да замени видеонаблюдението. Денонощното видеонаблюдение. Ми то не само, че се е родил, ми отдавна трябваше да умрял. Мърсък. Гениална идея, Елатка. Наблюдателница, модел 1923 година. Може да вижда до над 200 метра с невъоръжено око. Това хай дефинишън пасти да яде. Е! Сега ни остава само да избереме домоуправител. Че ние си имаме една фирма, която работи чудесно и до сега нямаме никакви оплаквания. Ти че ми не дреме на дедовеца. Ма как може да туриш фирма за домоуправител. Това фирмата ни да я запцуваш, ни да я зариташ. Да плюс ми колко и плаща тази фирма? 640 без ДДС. Еми аз да не говоря на... Човек трябва да избереме. Човек, който да си изпълнява функциите с удоволствие и без пари. А има ли доброволци? Така. Аз предлагам Величко като човек с най-голем опит. Е. Който е за да гласува. Еми, 6-5. Приема се. Величко. Аз? Ти си новия домоуправител на Шишарска Резиденс. Честито!